Намираме се в Елин Пелин. Сега ще видим доплера как засича новата стационарна камера Дахла. Тук има Дахла. Оп, от тук започва. Сега записваме метрите да видим колко ще изкара. Тук спря. За метрите сега няма да стане, защото приложението не тръгна. Ето пак започна да засича дахлата. Казва като Hikvision, ама няма значение. И камерата се намира, сега ще ви покажа. Ето тук горе на стълба. Това е Дахла, нова стационарна камера. Намираме се в Елин Пелин. Така, сега ще направим обратен да видим откъде ще хване в гръб. Hikvision. От тук почва. Ето я на този стълб горе вляво. В момента я засича. Продължава. И тук спира.